Здравейте, вие сте с още от деня. Предаването за новини, анализи и коментари тази седмица ще бъдем заедно. Ето какво сме ви подготвили днес. Новият бюджет, протестът на превозвачите и мерките срещу пандемията. Гост в студиото Георги Свиленски от БСП. И още. Лекарите на предела. До кога ще издържи системата? Коментар на доктор Николай Брънзалов, заместник-председател на Българския лекарски съюз. Първият ни гост е Георги Свиленски, член на изпълнителното бюро на БСП, заместник-председател на парламентарната група. Здравейте! Здравейте! Преди малко стана ясно, че здравният министър иска много по-строги мерки. Не говори за локдаун, тази хубава българска дума, пълно затваряне на държавата. От друга страна обаче, днес през деня чухме и мнението на премиера Борисов, който казва, че пълно затваряне на държавата можем да си позволим само при работеща икономика и че не бива да се прекалява, да се търси баланс. Имате ли вече първи коментар от БСП? Вижте, разбира се, че направя коментар. Разбира се, че ситуацията, която наблюдаваме в момента, е тежка. Здравната система не издържа. Само, че не мога да разбера, в 4:30 премиера казва, няма да има затваряне на държавата. Трябва да има дишаща икономика. В 4:30. В 5 часа неговият министър излиза и казва 15 мерки, които на практика затварят държавата. И срещу тези 15 мерки, които, образно казано, 15, те са може би повече, стоят бизнеси, стоят човешки съдби. От другата страна не виждаме подкрепата на държавата. Тоест, допреди няколко часа нямаше да има никакво затваряне, дишаща икономика. Сега още не е ясно дали ще има и какво ще има, защото тези предложения на здравния министър ще бъдат предложени на коалиционни. Защо да е ясно? На мене ми стана ясно защо още преди 3 дни тези всичките ги каза Валерий Симеонов. Пуснаха го напред да тества общественото мнение. Днеска пускат министъра. Вероятно след 1 или 2 дни тези неща ще се случат. Но къде е държавата? Първо през лятото, когато трябваше да подготви здравната система. Това сме го казвали нееднократно, че са проспани 3-4 месеца. Да се подготвят болниците, да се подготвят лекарите, да се подготвят медицинските сестри. Нищо. Цяло лято наблюдавахме други. С премиера се занимаваше с други неща. Дойде кризата. Единия ден отваряме, другия ден затваряме. 4 дни говореха дали ще затварят дискотеките. А сега за 4 минути обявиха, че затварят държавата. Аз само едно не разбирам. Вие, БСП, какво според вас трябва да се направи? Пълно затваряне ли сега трябва да има? Или, напротив, мерките, които ги има, са добри, но трябва да бъдат спазвани и контрола да е добър? Ние ще анализираме това, което предложиха експертите. Слушваме се в експертите. Но пак ви казвам, кое ни притеснява. Притеснява ни отношението на държавата към българските граждани. Към тези, които ще пострадат. Защото в този момент трябваше да бъдат дадени и подкрепящите мерки. И сега, между другото, в парламента се разглежда бюджета на второ четене. Сега е момента, ако има нужда да дойдат премиерът, да дойде министърът, да кажат от какво има нужда, да се заложат тези пари в бюджета, защото вероятно ще пострадат много хора. Ма те не са ли ги заложили? На тази пресконференция, която дадоха щаба, отсъстваше примерно министър Сачева. Министъра на икономиката. Бяха наредили всички лекари, чакайте, но ги сега нямаше. Министър Сачев и министъра на икономиката до онзи ден, както се казва, ги чуваме и знаем и виждаме какво предлагат ГЕРБ относно справяне с кризата. Повече пари за здравеопазване, повече пари в това беше в друга ситуация. Сега в тази ситуация с тези мерки ли ще останат? В тази ситуация, когато затварят всичко... Ма чакайте, ние не знам дали затварят още всичко. Аз мисля, че е ясно вече, след като от един час всички медии и новини гърмят с тази новина. Не вярвам. Еми, ние по този начин медиите гърмяхме и когато главен здравен инспектор, господин Ангел Кунчев, беше казал, че предлага такива мерки, малко по-късно стане, че това, не се приемат. Ето това обърква. Така че не бързаме с това. Това хората. Понеже казвате бюджета, аз и друго не мога да разбера. Повече пари в тези сфери, здравеопазване, социалната сфера, образование, лошо ли е да се дадат според БСП? Разбира се, че не е лошо да се дадат, но е лошо, когато не се дават целенасочено, когато не се дават предвидимо, когато не се дават с някаква цел за по-добрия живот на българите, а се дават с цел оставане на власт. Това е проблема, защото министъра на здравеопазването миналата седмица беше в парламента. По темата COVID-19 ние искахме изслушване. Да дойде да ни разкаже какви са проблемите, от какво има нужда, болниците в какво състояние са.
Той знаете ли какво направи? Дойде за 15 минути, прочете статистиката, която му дават сутрин, колко болни, колко заразени, в коя болница, колко легла, колко лекари. Обърна се и си тръгна. Той не искаше диалог. Как да комуникираш с управлението? Как да коментираш мерки, когато от тая страна няма желание? Тоест, няма предвидимост в действията им. Оценката на БСП за здравния министър професор Костадин Ангелов каква е? Справи ли се като министър в тази ситуация? Ами нека да видим резултатите. Той е министър от месец и половина-два. Нека да видим дали ще се справи с кризата. Но ето и заповедта, която се подготвя да издаде. Примерно, което изреди заведенията, които ще бъдат затворени. Отново нееднозначна. Отново в няколко точки пише и други. Кои са тези и други? Кажете ги на хората. В петък ще го наложите. Хората трябва да се подготвят, да се настроят към тая нова ситуация. Нищо не е ясно. Господин Свиленски... И сега три дни ще коментираме дали правителство ще реши или няма да реши. Аз пак ще се опитам да ви вкарам малко повече в конкретика, тъй като вие направихте едни съвети. Ние медиите ги нарекохме кабинет в сянка. Включително и вие си имате ресор, за който след мъничко ще поговорим по тази тема. И имайки тези съвети, имайки вашите експерти, и какво конкретно предлагате? Пак ви питам. Така, да. Да затворим ли държавата или не? Да работят ли присъствено училища, детски градини, вузове или не? Дайте конкретика. Вижте, ние предложихме конкретни мерки за, примерно, съвета по здравеопазване във връзка с коронакризата. Това искахме да го кажем и на министъра. Изследване на всички, безплатно тестване на всички български граждани, защото това е една от мерките, в която се отстраняват болните. Повече пари за здравните заведения, тъй като виждате проблемите, които има. Те непрекъснато отпускат милиони. Не става въпрос за отпускане на милиони и те да не дават резултат. Целенасочено, където има нужда. Отделяне на болниците, тези, които са ковид болници, с тези, които са чисти болници. Да, сега чуваме, че го правят. Ние го предложихме преди месеци. БСП, ако сте на власт сега, ще затворите ли ресторантите, баровете, дискотеки или не? Ето, конкретен въпрос. Нека, вие пак ми поставяте въпрос, при който експертите не са си казали думата. Ако това е мярката, която ще намали заболеваността, ще намали жертвите, да, сигурно ще стигне до затваряне, но ще кажем и какво даваме на тези собственици на заведения, на тези хора, които ще си загубят работните места, защото във всяко заведение има един собственик, ама има 5, 10, 15 работника, които работят. Тези хора какво ще правят през тези 3 месеца, докато се наумува правителство как да им помогне. С 50 лева на пенсионерите няма да стане само. Или с добавката 40 лева на дете, която се предвижда от 1 януари. А до 1 януари тези родители ще останат без работа. Това нали е ясно? Защото тези деца, които им затварят сега детските градини, училищата, кой ще ги гледа? Родителите как ще отидат? Ето, за това не се мисли. За това е нашата критика. Първо в непредвидимостта, второ в залитането от едната крайност в другата крайност. Няма да затваряме, ще затваряме, защото и вие не знаете, примерно вашето дете в петък, ще бъде ли на училище или няма да бъде. Днеска ги накараха да ходят на училище, а в петък не е ясно какво ще бъде. Чакаме правителството в сряда да реши. А от сряда до петък, против това се възмущаваме. За това се ядосваме. То не е до възмущаване. Добре. Господин Свиленски, ето ви още един реален казус от вашия транспортния ресор. Превозвачи, автобусни и таксиметрови превозвачи излизат на протест срещу ветото на президента за криминализирането на нерегламентирания превоз. Вие от БСП подкрепихте това вето. Вижте, сега протестират май срещу вас, така излиза. Даже и срещу мен лично протестирали колегите от бранша. Много нетрадиционно. Държава европейска да протестира срещу опозицията. Между другото, това се случи преди няколко години. Случи се за втори път. Да, преди няколко години. Строителната техника изкараха пак срещу нас. Сега протестират отново срещу президента и срещу опозицията, че не се е справила с незаконните превози. При положение, че ГЕРБ управлява... Те протестират срещу ветото и че вие подкрепихте ветото. Да, ама вижте, проблема не е ветото. Проблема са незаконните превози. Проблема са нерегламентираните превози. Проблема са тези превози, които стоят пред регламентирания превоз преди автобуса, събира пътниците и ги кара нелегално. И ГЕРБ се опита да реши този въпрос. И кой трябва да го реши този въпрос? Управляващите не го ли решаваха с текстовете, които обаче вие не приехте? Те имат имена, тези управляващи.
Министерство на вътрешните работи със съответния министър, Министерство на транспорта със съответният министър, Министерство на финансите със съответният министър. Нормалната практика е, когато имаш такъв тип нарушение, да попиташ как се справят изпълнителната власт с тези нарушения. Знаете ли какъв е резултата? От 13 000 проверки, 20 хванати нарушители. Когато имаш корумпирана изпълнителна власт, каквито и наказания да наложиш, каквито и затвори да наложиш, няма кой да ги хване нарушителите. Да кажем, че им го имат. Сега вие какво казвате на тези хора? Какво казвате на потърпевшите хора от бранша в момент? Казваме, че трябва да обърнат своята критика към тези, които допускат това нещо да се случва. И това не са БСП, и това не е президента. Това се допуска от хората, за които те плащат данъци, за техните заплати. Тези заплати са, пак казвам, на контролните органи. Няма ли контролни органи, каквито и закони да наложиме, няма кой да ги изпълнява? Тоест, вие казвате, проблемът е в контролните органи отделно, в момента. Отделно вече... Да, точно така. Те са виновни, според БСП. Да, те са липсата на контрол. Те са виновни, за да има това нарушение или това престъпление. А начина, по който се вкарва наказателен кодекс през закона за търговското корабоплаване, на второ четене, абсолютно порочна процедура, наказателния кодекс за юристите като нещо като конституцията, той не може да се променя така. Между две четения един депутат пише текст, давайте и да съгласува. И следващия ми въпрос, следващият ми коментар, ако управляващите са толкова коректни към транспортния бранш, 25 вета наложи президента. Едно мина, 24 бяха отхвърлени. Защо не отхвърлиха и това вето? Защо лицемерничат с целия бранш? В 9 часа бяха 130 регистрирани народни представители и само след 40 минути бяха 80. Къде отидоха 50 народни представители от управляващото мнозинство, че не подкрепиха? Това е лицемерно поведение. Аз се надявам колегите да го разберат, да го оценят. Ние сме готови да им помогнем, да седнем на разговори, да намерим работещите текстове, да ги внесеме по надлежния ред. Първо, в правна комисия, където е мястото да се гледат, да си влязат в зала, да се обсъдят. Само, че още едно лицемерно поведение. Отложиха предложенията сега, преди третото гледане, с още една седмица, с ясното съзнание, че в петък, вероятно, парламента ще спре да работи. Виждате ли за какво лицемерие? Борисов ги посреща, обещава им, те спират протестите, внасят едни предложения, които самите управляващи не ги подкрепят и накрая са им виновни БСП и президента. Добре, вие говорите на няколко пъти, споменавате лицемерно поведение. А какво е поведението на БСП? Хем имате претенции, открито, хем критикувате, честно, хем не влизате в пленарна зала и то в един изключително критичен момент за страната. Поведението на БСП е открито, честно и последователно. Кое е последователно? Да чакате някой друг да направи кворума и тогава евентуално да влезете в залата? Ние не чакаме някой друг да направи кворума. Ние ясно сме заявили защо не влизаме. Това не е игра на котка и мишка, ще влезеш или няма да влезеш. А отговорно това ли? Ние... Какво ще постигнете? Така, помните ли, когато бяхте напуснали парламента? Да, това е нашето отношение към този парламент, към това правителство, към законите, които приема. Ще попитате защо не излезете и не си тръгнете. Вие вече веднъж го направихте и нищо не последва. Той парламент. Защото ако си бяхме тръгнали, защо влизаме след това? За да ги спрем да не правят глупости. Ако си бяхме... ако ще ви кажете, ето тази седмица ще ви кажа как. Първо, закон за кодекса на труда, където на работниците, на всички български граждани им се отнемаха трудови права. Извънредният труд, за времето, за което 6 месеца ставаше за една година, това ние го спряхме с присъствието си в зала, с коментарите, с изказванията и после с една поименна проверка, която се оказа, че в залата няма кворум и това нещо беше предотвратено. Ако БСП ни нямаше в зала, днес всички български граждани щяха да бъдат с отрязани трудови права. За бюджета ще влезете ли? Ако ни нямаше в зала, може би и ветото щяха да си го преодолеят, защото ние направихме отново, изнесохме дебата. Има още няколко закона, които спряхме. Кажете, че трябва да приключваме за бюджета. Утре влизате ли в пленарна зала или не? След като парламента направи своя кворум, има 121 легитимни. Не казвам тези, които заседават онлайн народни представители, защото всяко решение взето след 6 ноември до ден днешен
аз го поставям под съмнение и Конституционният съд... То ще чакате другите да направят кворума. Точно така. И след това ще влеземе да си защитиме нашите предложения в бюджета, които са свързани с COVID-кризата, с решението на проблемите на българските граждани, последователно, трайно, а не конюнктурно, 3 месеца до месец март и целта спечелване на изборите. Напротив, нашата алтернатива е за цялата година предложение за всеки един български гражданин. Георги Свиленски, заместник-председател на парламентарната група на БСП. Благодаря ви за този разговор. Останете с нас, продължаваме след малко. В студиото вече е заместник-председателят на Българския лекарски съюз, доктор Николай Брънзалов, общо практикуващ лекар. Здравейте! Здравейте и добър вечер на вас и на вашите зрители. Какъв е коментарът и позицията на Българския лекарски съюз за предложените по-строги мерки, които може да влязат в сила, но може да бъдат отхвърлени на коалиционния съвет? Да, спешно виртуално заседание на управителния съвет на Българския лекарски съюз бе взето единодушно решение, че ние българските лекари подкрепяме решението за затягане на мерките, което беше съобщено от министър Ангелов, както и от щаба, но това е част от проблема. Трябва да се решават и други проблеми, за да излезем след 3 седмици с по-добри резултати и показатели относно епидемията. Само, че премиерът малко по-рано каза, че с нито една мярка не трябва да се прекалява и е нужен баланс. Освен това препоръча да се говори успокоително на хората. Вие нещо успокоително имате ли да ни кажете? Да, бих казал успокоително. Действително, кривата расте нагоре, но имаме все повече оздравели. Аз бих желал оздравелите да бъдат два пъти повече от заболелите в следващите 3 седмици, а и да се спази този тренд по-нататък. Само, че как да стане това да се спази този тренд на повече оздравели, след като хората умират на стълбите на лечебните заведения? Или умират у дома си, разкарвани след няколко часа между различни болници? Опитваме се да разберем защо се стигна от тук. Вие самият казахте, че има и още проблеми. Още проблеми има, да, които ние отдавна сме ги предложили и към момента няма желание за тяхното решение. Първото нещо, което политическо предложи... Политическо желание ли няма? Нека само това уточним. Политическо желание ли няма? Защото някак си стои този въпрос без отговор. Повече политика или повече здравна експертиза има, когато се взимат решения за справяне с кризата? Ами почвам да си мисля, че има повече политика, отколкото действително здрав медицински разум. Защото след като август месец още е предложено да се въведат антигенни тестове, препоръчани от всички възможни организации по света и в Европа, цитирам CDC и така нататък. Пак скоро излезнаха точно с такова становище. Ние все още никъде не ги споменаваме. Те са в някакво положение, някъде се правят, ма някъде не се правят. Ние ги признаваме, ама ние ги признаваме назначаването им, пък въобще не си ние НВР-ет относно анекса към НРД. Там се говори само за PCR тестове, които всички лекари, това число разбира се и общо практикуващи лекари, ще могат да назначават и по електронен път. Не по електронен път и по електронен път. Нека аудиторията да направи съответния извод, защото аз не мога да разбира какво означава и по електронен път. Или електронен, или... Ама то сега има ли електронен път? Последно. Вижте какво... Вие изписвате ли направления по електронен път? Не, няма, но защо? Трябва да има. Ние тук сме изостанали. Ама защо няма? Как няма? Онзи ден, дет се казва миналата седмица, вие не разбрахте ли? Кой ви каза? Как не? Вие не разбрахте ли? Готово е всичко, ама нещо, да, я съм нещо при вас група, има проблем. Да, всичко е готово, но в момента се чака анекса. А в анекса има много неща, които трябва да са... Анекса е към национален рамков договор. В него има много неща, които трябва да се доизяснат. И тогава да се подпише. Кой не иска защото да го подпише този анекс? Вие ли? Някой в това студио или в някои от вашите конкурентни телевизии ще вземе да обяснява как Български лекарски съюз не желае да се колаборира и да се подписва анекс. Но то така излиза сега. Има много неща в този анекс, които не търпат отлагане и ние няма да се съгласиме да бъде подписан в този работен вариант. Не казвите, са изгладени много нещата. Какво, това какво е истината. Според вас е проблема и чрез там? Тях ние искаме да защитим първо нашите колеги, защото налагането на мерки се отразява и на тях. Не може в една бутилка от минерална вода, която съдържа, може да събере литър и половина вода, да излеем 5 литра вода и тя да ни се напълни и да прилее. Дале,
Едно от колегите трябва да бъдат защитени, трябва да имат ясни правила за работа, за всеки един пациент, за всеки един конкретен случай. Чакайте, 9 месеца от началото на кризата вие казвате, че личните лекари нямате ясната пътека, правилата, както и да се нарича пътна карта, не знам, за един пациент, който ви се обади и ви каже, докторе, не ми е добре. Не е точно уточнено, но имаме предложения, които все още не намират място в нормативната база, за да може да се спазват, да спазват от колегите ми. В същия момент се говори, действително, трябва да се намери и някакъв протокол за поведение в доболничната помощ, в частност и при общо практикуващи лекари. Той го няма по света още. Ние трябва да правим, да сглабяме тази рамка, дето се вика на крачка. Чакайте, анекса не трябва ли да се подпише утре? Аз не знам като заместник-председател на Лекарския съюз, че утре ще подписвам. Аз това питам, кога трябва да... Много неща, ние сме изпратили нашите възражения, които ние не можем да се съгласим в този вариант, да бъде подписан анекса, за да стане той факт. Значи, ноември месец минава. Какво конкретно искате? Първо, второ и трето да видите в анекса, за да го подпишете? Ами те са над 10 тези точки. Давайте, някои от тях. Първата... за мен като общо практикуваш лекар е много важна, че не може да има лимит на издаваните направления за ПСР. Аз ако не греша, министъра е казвал, дали в интервю, дали на официални брифинги, че няма да има лимит. Министър е казал, той е директор на Националната здравноосигурителна каса, казва, обаче да, последния работен вариант има точка 5, в която се казва, че като се проследи какво се случва като разход в това перо, може да се възстанови варианта, в който да има лимит. Ей, ще има ли лимит или няма да има лимит? Второ, ми кажете. Друго. Второ, относно моите колеги, общо практикуващи лекари, навсякъде се говори, че получат по 1000 лева. Не ги ли Нашето предложение по принцип беше за свършена работа, за конкретна дейност. Сега се дават парите буквално на калпак, но не за всички лекари, които ще работят в системата на ПИМП, първичната извънболнична медицинска помощ, а само тези, които са ръководители на лечебни заведения и които имат наети лекари според правилата на касата, които ги изисква. Примерно, добре ще разберете, над 2500 здравноосигурени лица, при това положение още практикуващия лекар е длъжен да назначи втори. Добре, ама ако няма тези лица, пък работят двама, те не са ли изложили еднакво на риск? Тези 1000 лева не са дават ОПЛ-а да си ги прибере в джоба. Тези 1000 лева се дават за да осигури защитни средства за себе си, за офиса, в който работи, в кабинета, за медицинската сестра, която също трябва да получи някаква част от тези пари, защото тя се труди в тази опасна среда. Тези червени коридори, където се пишат, ние така ги наричаме, в които ние да определим часове, за да влизат само COVID-болни, това няма да стане по никакъв начин, защото ние сме сами или най-много с един, най-много с още един човек в кабинет. Как ще го осъществиме това нещо? Ние можем да си менажираме практиките. Нашата консултация е написана основно по телефона. Да, пациенти ни идват, посещават ни кабинети, но и като ме посети кабинет, аз пак мога да му издам електронно направление и системата да ми върне резултат. Много неща има. Колегите в СИМП, където се откриват такива кабинети, където се правят антигенни тестове и така нататък. Никъде не е упоменато кой ще ги закупува тези тестове. Как да подпише Български лекарски съюз такъв анекс, такова предложение за анекс? Той анекс не е един тефтер, дето ще го примятаме всеки ден и ще го преработваме. Нека се разберем веднъж завинаги. Защото пак повтарям, утре ще седне някой тук и ще обяснява Български лекарски съюз, не желая, защото еди какво било. Не, веднага ще го разпишем, сега да бъдат удовлетворени нашите предложения. Ако те не бъдат удовлетворени, какво ще стане, какво ще последва? Като не бъдат продадени, вече сме го играли този филм. Който си го напише този анекс, да си го спазва и да носи отговорността за последствията. При това положение, след като лекарите в една държава дават предложение как е най-добре за тях да работи, защото тези, които ще го напишат, те не са лекари. Не рискувате ли обаче да ви кажа, че им извивате ръцете? В тази защо ситуация, да им извиваме ръцете? Откъде на къде да им извиваме ръцете? Парите са обещани. Дека да говорим за общо практикуващите лекари пак. Аз лично съм чувал и министър Ангелов и всички, че са заделени 5 милиона на
за това перо месечно. В България има 4070, ако са останали толкова около, защото 50% от починалите до момента лекари са общо практикуващи лекари. Доскоро никой не казва, че са на първа линия. Те и децата знаеха, че са на първа линия. Така, при това положение, защо трябва да се правят тези стагнации с да имам толкова човека в практиката, дали да имам сестра или да нямам сестра? След като е заделено перото, не мога да разбера защо се правят тези икономии. Те икономии ще излядат пишман икономии. Как се лекува пневмония по телефона, доктора? Ами не се лекува лесно от пневмония по телефона. Вижте, пневмония, за да е пневмония, то човек най-малко доказан. Поне трябва да има рентгеностимка. Да ни каже как да я има? Ами те се правят всеки ден. Аз не съм върнал нито един пациент от моя кабинет. Аз ги преглеждам. Дошъл е, болен, страда. Естествено ще предприема всичко. В моята поликлиника, по стечение на обстоятелствата, има разкрит COVID кабинет, прави му се PCR-а, той е на место, антигенния тест, ще му направя рентгеновата снимка и като го видя и него какъв е резултата от рентгеновата снимка, се започва лечение. Много трудна е хоспитализацията към момента. Днеска също имах големи неприятности с двама, с трима мои пациенти. Не се лекува лесно по телефона, но по телефона може много други неща да се свършат. Може да се назначи изследване, след като пациента ми изброи. Хиляди са въпросите. Да знам, че той е болен. Да мога да го карантинирам. Защото сега в момента с антигенните тестове не може да се карантинира пациент. Да, не може. Ами всички казват, че горе-долу едно към едно с PCR, едното струва 100 лева, другото струва 3 пъти по-малко, защо да не може да назначава. Аз съм работил в екипа по електронно направление, даже и код послужихме, сумът и време изгубихме, да може и той да се назначава по електронен път. Финално изречение, финална разговор. Как да го завършим? Нещо позитивно, нали така ви обещах? Ми кажете нещо позитивно. Ще приборим епидемията, сигурен съм. А не е да я приборим по добрия начин, а не по лошия. Да я приборим по добрия начин. Не е нужно да изведеш цялото яйце, за да разбереш, че е развалено, нали? Аз се присъединявам към вашите думи. Много ми се иска да бъда позитивна и ще си позволя последните секунди да повторя думите на здравния министър, на професор Костадин Ангел, който каза, не налагаме локдаун, вярваме, че заедно ще го наложим. Така, всеки един от вас ще стане и лекар и медицинска сестра, и вие ще станете герои в домовете си. Време отново да се обединим в името на живота. Само живите и здравите хора могат да вдигнат една държава, независимо от кризата, в която се намират. Уважаеми зрители, дължим на себе си и на близките си поне да чуем тези думи. А дали ще се вслушаме, зависи от самите нас. Довиждане. Благодаря ви за този разговор. Аз ви благодаря.